Бог да благослови всички, които гледат. Искаме да ви насърчим и да ви припомним, че нашият Бог е щедър, а милостта и вярността му траят до века. Ние повярвахме в това да търсим небесното, и всичко останало ще ни се прибави. И така и стана, имаме верен Бог. Това филмче, което ще гледате сега, е направено с една единствена цел да прославим Бог и да ви насърчим да чувате обещанията, които са за вас, и да се хванете здраво за тях, защото те са за нас. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда, и всичко това ще ви се прибави. Матей 6 часа и 33 минути. И ще намерите, когато търсите с всичкото си сърце. Иеремия 2:9, 1:3. Ако останете в мен и моите думи останат във вас, искайте каквото пожелаете и ще стане. Йоан 1:5, 7. Господ е моят пастир, нищо няма да ми липсва. Псалм 2:3, 1. Търсете Господа и Неговата сила, търсете лицето му винаги. Псалм 1:05, 4. Амин. Святи души ти ми води през прави пътеки, помазваш ме с мира, изпълваш ме с радост. Аз и моя дом ще служим на моя Бог и цар, предаде своя син за мен. На кръста понесе болката, изкупи ни от този свят. Аз и моя дом ще служим на моя Бог и цар, предаде своя син за мен. На кръста понесе болката, изкупи ни от този свят. За всичко имам сила, за онзи, който ме подкрепя, на него ще се покланям с дух и истина. Аз и моя дом ще служим на моя Бог и цар, предаде своя син за мен. На кръста понесе болката, изкупи ни от този свят. Аз и моя дом ще служим на моя Бог и цар, предаде своя син за мен. На кръста понесе болката, изкупи ни от този свят.
и душите ми води през прави пътеки. Помазваш ме с мира, изпълваш ме с радост. Аз и моя дом ще служим на моя Бог и цар. Предаде своя син за мен, на кръста понесе болката, изкупи ни от този свят. Аз и моя дом ще служим на моя Бог и цар. Предаде своя син за мен, на кръста понесе болката, изкупи ни от този свят. За всичко имам сила, за онзи, който ме подкрепя, на него ще се покланям с дух и истина. Аз и моя дом ще служим на моя Бог и цар. Предаде своя син за мен, на кръста понесе болката, изкупи ни от този свят. Аз и моя дом ще служим на моя Бог и цар. Предаде своя син за мен, на кръста понесе болката, изкупи ни от този свят. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги Господа Христа. Винаги, винаги, винаги алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скачам силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, винаги алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги
разказвам на всички за твоите дела, че Исус е моята крепост и моята сила. И дори да съм в трудност, твърдо в нея аз стоя. Алелуя, аз няма да спра да те хваля, но ще разказвам на всички за твоите дела, че Исус е моята крепост и моята сила. И дори да съм в трудност, твърдо в нея аз стоя. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Пей днес с мене и радвай се в Бога, че в радостта е нашата сила. Крепости падат, щом ние запеем с теб. Затова ще пея и никога няма да спра. Крепости падат, щом ние запеем с теб. Затова ще пея и никога няма да спра. Пей днес с мене и радвай се в Бога, че в радостта е нашата сила. Крепости падат, щом ние запеем с теб. Затова ще пея и никога няма да спра. Крепости падат, щом ние запеем с теб. Затова ще пея и никога няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, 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 винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра.
да спра да те хваля, но ще разказвам на всички за твоите дела, че Исус е моята крепост и моята сила, и дори да съм в трудност, твърдо в нея аз стоя. Алелуя, аз няма да спра да те хваля, но ще разказвам на всички за твоите дела, че Исус е моята крепост и моята сила, и дори да съм в трудност, твърдо в нея аз стоя. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала, винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Браво! Браво! Хайде! По-бам! Ей, това, Ваня, ей! По-бам, Ваня! А тук пред вратата ще чакаме или там? И Библията, и Словото, Аз си моя дом, ще служим на Господа. Алелуя, слава Богу. Май тук трябва да... Не, не. Къде ще отидем? Мир в този дом. Мир и благодат да почива тук в този дом. Амин. Красив, хубав и с много любов правен. Така е. Аз мога да мина в тази страна. Писимо 15 минути засни или карта памет. Кале, ти... Чак само, намали телевизор. Още го намали. Още. Да може да се чува. Много хубав дом. Благодарим. Наистина. Дома, Киро, Пенке, дома е нещото, което всеки човек желай да създаде и да има. И това е купнеж на сърцето, който е в човека, да има дом, да създаде, за да има място, което да обитава със своето семейство и в дома да създава този уют, нали, да има тази среда, атмосфера, така да сте, да се създават спомени с децата, нали, този купнеж на сърцето, това е божествен елемент и божествен купнеж, който Бог е вложил в човека. Защото Бог също гради дом. Думите на Исус Христос, когато Той си тръгна да се възнесе на небето, това, което каза на своите ученици и на всички останали, каза: аз се прибирам, за да ви приготвя място и дом, където да живеете. Нали? Така че дома е може би нещото което човек желая да има и да създаде. И това, което виждаме, вие сте създали едно много красиво място, където да живеете вие със семейството си. И аз вярвам и ви благославям с това в този дом да създавате спомени. Защото децата ви ще израстат в този дом, в този дом ще имате мечти, които ще ги споделяте, ще чувате мечтите на децата си, ще им изговаряте това, което вие имате като виждане. И всичко това тук ще бъде в този дом. И един ден, когато вашите деца порастат, когато те ще имат деца, те ще казват: тук в този дом, с моите родители, с нашите родители, ние мечтаехме, мислихме. И ето това, което се случи след време, което ще се случи в живота им, ще кажат: то беше мястото, където ние мечтаехме, е този дом. И затова казвам: Господ да ви благослови. Всеки ще каже нещо, нали? Но аз искам да ви благословя с нещо от Божието Слово. И ще ви прочета нещо от Словото на Бога.
това, което усетих в сърцето си и се спира моето внимание върху този пасаж от Словото, чуйте какво казва Господ. И аз ще изпълня този дом със слава, казва Господ. Амин. И продължава Словото да декларира. И Бог казва, среброто е мое и златото е мое. Така казва Господ на силите. Последната слава на този дом ще бъде по-голяма от предишната, казва Господ на силите. И на това място ще дам мир, казва Господ на силите. Златото е Негово, среброто е Негово, но това, което поставя Бог акцента и важността, което е по-важно, по-ценно дори от материалното, това е Неговата слава, Неговото присъствие и Неговият мир да присъстват. Така че Словото на Бога декларира, че Той, Неговото присъствие и Неговият мир ще бъде в този дом. Това, което ще направим след малко, е да се молим, да говорим Слово, ще минем в собите, ще помажем. Само от опит казвам, ако ще има масло да помазваме, няма да мажем вратите, не за друго, защото маслото се впива в вратите и след това остава следа, нали? Само да... И така, добре, Помен? Ами, също и аз благодаря на Господа за това, че моите деца са постигнали това благодарение на Господа. И аз знам колко труд, колко работа, това, което е преминало всичко в този дом, то е нали, от Господа и дойде от тях, от тяхната работа. Те са се лишили много за това, за да постигнат това, което ние днес виждаме. Но аз вярвам, че по-важното е това, че те познават Господа най-вече. Че те благодарят на Бога за всеки един детайл, за всяко нещо, което има в този дом. И аз им пожелавам винаги радост през годините, благословение, деца, внуци, правнуци, да живеят в този дом в радост, в веселие и благословение. Пожелаем Божията мир, както сега сме чули. И това е много важно в един дом да има мир, мира на Господа. Защото това благославя, това дава живот, това дава здраве, мирът на Господа. Така че Господа ви благослови, прекрасно семейство на Господа. Бъдете благословени. Валентине, ако искаш да кажеш нещо, сега е момента. Пожелавам да са живи и здрави. Господи ги благослови. Амин. Амин. Слава Бога. Добре, ако иска някой друг да каже нещо, нали, може да ги поздрави, да каже нещо, каквото и да е свързано с... Моля. Пожеланието към това младо и прекрасно семейство е този дом да бъде Аврамов дом и от тук да произлизат деца, чада, правнуци, които да са Аврамово потомство. И пожеланието ми е към вас това, което Бог е обещал на Соломон, когато построи дома и Бог обеща и каза сега: избрах и осветих този дом и очите ми и ушите ми ще бъдат внимателно към молитвите, които се принасят на това място. Пожеланието ми е всякога тук да се издига Господ и да се издига името Му и да бъдат отправени молитви за благословено потомство от вас, което ще произлезе. Благодаря. Някой друг, ако иска... Хайде, сега е момента. Не, че после пак не може да им каже. Аз искам да кажа, че Бог ни е благословил с най-добрата, най-умната и трудолюбива снаха. Пожелавам им много здраве, щастие и все така да са напред. Тук да царува мир, спокойствие и много любов. Да гледат внуци, превнуци. Амин, да бъде. Благодаря на Господа. Алелуя.
Ами аз също искам да слава на Бога за всичко, което виждате. Защото всичко, каквото съм поискала от Господа, Той ми е дал. Малките детайли, всичко, което съм видяла и съм го поискала, Господ ми го дал. Не ме ограничи от нищо. Каквото съм поискала за този дом, виждам го, харесвам го и казвам, Господи, искам го. И Господ ми го дал. Всичко, което виждате с най-малките детайли, искам да благодаря и да отдам цялата слава, защото работехме, изкарвахме, но ако не беше Господната милост над нас, Господ да ни пази и да ни даде здраве, нямаше да постигнем това. Всичко, което сме постигнали, е чрез Него. И отдавам цялата слава и благодарение на Него. Баба Лалка да дойде. Тя плаче. Тя взе думите от устата. Всяко едно нещо, което сме го постигнали тук, беше с наистина много труд. Беше с много усилие и беше дадено от Господа. Защото ние, когато започнахме, не мислихме, че ще изградим такъв дом. Но отдадохме всичко на Господа и Той ни го даде. За което благодарим. Слава Богу. Има сила в единството. Ако двама души се съгласят за нещо, и тези двамата, кои са другите, ако не са двамата партньори, съпруга и съпругата, нали, оттам започва. Ето ги двамата. Кои са двамата? Мъжът и жената. И когато те са съгласни, когато имат цел, тогава Бог има какво да благославя. Защото много хора дават сила, време, търчат не по-малко от вас, даже може и двойно повече, но нямат това благоволение, той е успех. Но когато Бог има какво да благославя, Той благославя това, което е казал. Когато двама души са съгласни и живеят в единомислие, ръката Господна винаги тежи и тогава и благословението Господне е там. Слава на Бога! Ако някой друг иска да каже нещо, нека да каже, да ги ето поздрави. бабата тук да дойде. Добре, къде е бабата? На стъпалите. Леко ще че тя го изчакаме. отгледала. Айде, нека бабата, тя е много важна. Да, най-важната е тя. Разбира се, хайде. Ела тук да видиш сега седни и да на стола. благословиш и да... Тя идва за първи път между другото. За първи път ела да видиш сега какво са направили твоите внуци. Ела тук да видиш. Ами, благодариме на Бога да са живи и здрави. Нека да бъдат. Аз си ги обичам много. То си личи. Те са моя живот. Имам двама сина. Първия е Валентин, втория е Кирч и бебулки имам. И внуките ми са добри, внуците. И всичките да са живи, здрави и Бог здраве да им дава. Много съм доволна от тях. Много се слушаме и за сега нямаме никакви проблеми в този дом. Всичките се обичаме на едно. Мирът на Бога. Пенка е моето дете, дъщеря. 14 години как е при мен. Те знаят, че я държим много за нея. И за големата булка, едната е на Киртос на хат, по-голема. Едната е моята булка. Да ми са живи, здрави децата, Господ да ги благослови и тяхното семейство. Валю иска да му дам една пачка. Те ти мага. Коя е твоята стая сега? Айде и от нас е една пачка. И от нас е една пачка. Той има танта, има танта. Чакайте, чакайте. Чакай, баба Лалке, чакай. Дай чанта там. Аз му купих една чанта, яла, мага. Яла да видиш какво има, Айде сега. Е тук, да видиш какво има. Ела насам. В чантата. Айде, Валю. Първо се имаш какво. Има едно писмо, дай го на бащата да го чете. Те обичай, всичките те обичаме. Ела насам, да те видят всички. Давай,
Насаме на... Баба, наклони кучичките. Благословен от Господ Исус Христос. Валю, честит нов европейски дом. Бъди жив и здрав с мама и тати и лале. Нека в този дом да прекарате до стари възрасти. Обичаме ви. От баба... това беше от дядо. От баба мило семейство, честит ви нов дом, който с благодарение и с Божията намеса вие постигнахте. Всичко това пожелавам ви да сте живи и здрави и да се радвате на всичко, което постигате. Обичам ви, Валю. Ние ви обичаме. Айде, Валю, отвори другия цип, втория. Валю, тук има повече пачки, Валю. Ама нали баба знае първия път колко пачки си първия? Всичко за тебе, нали? Айде, слагай всичките вътре. Ето много пари това, Джо. Добре. Тренки. Емо, майки си. Може после да кажете, ако искате, но сега ще се помолим, ще благословим това. Защото има сила в думите, в Словото и всичко това, което изговаряме, това, което ние ги благославяме. Това Словото, което изговаряме, то държи небето отворено и се излива всичкото от небето, което ние изговаряме, то идва в съществувание. Нека да се помолим и да благословиме дома и живеещите в дома. Боже, ние ти благодарим за това, което виждаме, че е изградено, Боже, и всичко, което се е случило до настоящият момент, Боже. Това е положено в Твоята воля и Ти си благоволил, Господи, святи Боже. Ние те молим сега в името на Твоя Син Исус Христос. Благословяй този дом, Татко. Нека небето да е отворено и от небето, Господи, Твоят престол, Твоята ръка да е протегната към този дом, Боже. И Твоята протегната ръка нека да бъде ръка, която да защитава, да пази този дом, Боже святи. Нека Твоите очи да бъдат насочени към този дом, за да наблюдават всичко, което се случва, Татко святи. Молим Те, Твоето ухо да бъде приклонено, Боже, към този дом. И от този дом, когато се издигат молитви, молби, Боже, нека Твоето ухо да чуе, Господи, всички прошения, всички молитви, защото вярвам, че това ще бъде не само дом, но той ще бъде дом на молитва, откъдето ще излизат от сърцата и от устите им думи и молитви, които ще бъдат насочени към Тебе. И когато Ти чуваш техните молитви, Боже, когато Твоето ухо чуе тази молитва, всичко да донасеш това, за което те ще просят в името на Исус. Боже, Твоят мир, Твоята благодат, Боже святи. Господи, нека годините, които ще живеят Киро и Пенка със своите деца, нека да бъде време, в което те наистина ще създават спомени и ще имат, Боже, ще им се случват неща, които ще радват техните сърца в този Татко святи. Дръж ги като семейство здраво в ръката си, Татко. И нека Твоите намерения, нека Твоите планове за техният живот казваме да и амин. Това, което Ти имаш за тях. В името на Исус Христос. Нека този дом да се разширява, но не да се разширява като предели, а нека, Господи, да се народят внуци, Господи. Правнуци, Боже. И всеки, който ще се ражда тук в този дом, да знае, че това тук е дом на молитва, Господи. И Твоето присъствие е тук, Боже. И всеки, който ще влиза в този дом, нека да усеща това божествено присъствие. В името на Исус Христос се молим и ги благославяме думата ни, Татко. В името на Исус се молим и казваме амин и да бъде. Сега ще помажеме стаите, които... Омен. Добре, хайде, Кире, това е какво е сега? Авен на карига, бе. Добре, нека е така, може да идвате. Джанто ме. Боже, нека... Мале, Джандър, че трябва да стане.
Молим се, Боже, да ви слави вие. Всичко да ви е честито и да И нека да бъде живеете. място, където ладето не само ще стои, но ще ни се разкриваш, Боже, в живота ни, Татко Святи. В името на Христос. Нека да бъде място, където ще бъде място за почивка и място прекарано в Твоето присъствие за ладето. Ние благославяме в името на Исус и помазваме, Господи, помазваме тази стая в името на Исус Христос. Хайде, тънък покоян. Хайде сега, Влади, от тук. Хайде, трибан се. Нека Твоето присъствие, Господи, моля Те в името на Христос. Нека това да бъде място, в което Валю да не само да спи и да почива, но да бъде място за срещане с Тебе, Господи. И докато Той спи, Твоите ангели да бъдат около Него, Твоята ръка да бъде над Него, Боже. Молим Те, пази го, Татко Святи, пази го и го благослави, Боже. В името на Исус помазваме тази стая, помазваме, Господи, Твоята протекция да бъде тук, Боже, и нищо да не може да се докосне до това пространство, защото това ще е място за Твоето присъствие, място, където да бъдеш създаден, Господи, в името на Исус. Стига ги долу. Боже, това е място, свято място, Господи. Благослови, Господи, това място. Нека това да е място за Киро и за Пенка. И нека, Боже, това място, Твоето присъствие, Господи святи. Твоето присъствие, Боже. И нека това да е място, в което Твоята святост в сърцата им, Боже. Святост да има тук на това място, Господи, в името на Исус Христос. Благодаря Ти, Боже, за Твоята протекция. И нека наистина това да бъде техното ложе, като семейство, като партньори, но и Ти да бъдеш, Господи, между тях. Защото се казва, че тройното въже трудно се къса, Господи. И Ти да бъдеш третият в живота им, Господи, където да бъдеш въжето, което трудно се къса. В името на Исус и благославям, Татко. В името на Исус изговарям благословението. Благодаря Ти, Татко. Помазвам го в името на Тъй Син и Святия Дух. Протекция и святост в името на Исус. Халелуя. Благословение, Боже, на всяко едно кътче, всяко едно място на този дом, Твоята слава, Твоето присъствие, Твоята протекция, Боже. В името на Исус Христос, в името на Исус Христос. Благославяме всичкото това, Татко, и го помазваме го за благословение, помазваме го, Господи, изговаряйки протекция и защита, Боже. О, в името на Исус Христос, в името на Исус Христос, благословение, Татко. Благодаря Ти, Боже, благодаря Ти. В името на Исус Христос. Казваме. Амин. Слава на Бога. Много се радвам за всичко за това, което виждам, Киро Пенке. Много се радвам и искам да изкарвате годините, да прекарате в този дом и на радост. И на благословение. Слава на Бога. И вярвам, че ще видите децата ви да израстат, ще видите внуците ви да се родят. И ще бъдете наистина изпълнени с радост от това, което ще видите. Супер. Това е старата част, нали? Преди да се направи.
Valeu, das lile već. Vale, kaj ti kisi? Mogu se kisi? И заваря нас то дальше. Допълнил. Исак. Сокерил! А сега ще ти се минут. Исак, сотер. Сливина, нали? Обаче Генка, джай Саргяново баре, как бе остане, как би гел, нали? Саргяново. Дикелно ма начи бровил. Не. Мъч си, не? Алелуя. Aqui vai tirar. Haydi Kami. Haydi. Haydi baba. Ученик за 3 видео е пържол. Малка, средна и голям. Ай са сте чувили внуци, правнуци. Амин. Благословение в този дом. Амин. Божия мир да царува. И Бог да ги благослови изобилно. Живеят, да гледат внуци, правнуци, най-вече Божия мир. Амин. И тя те мърви с това. Aki manda zdravý, pekne keresu, babi keresi ti a mene žena sote. Živi zdravi. Sote kira. По-добре опаре, ако ме вече преценили соте кира. Енкитар ленто ми е нещо ваце, ектар ник се избери. Дечено нуци, прелнуци. Ти маси одиси. На, само цветител. И си за алком от цветител. Стои си ликър. Чрез Бога е създадено. Поканя ли никой? И после аз и моят дом ще служи. Господ да благослови Олен, те дикен внучета, правнучета, това састе, зорале, те долен одол сом помислина. Аги му часимо! Честито, честито. Благословено. Да те благословим, чичо. Да те благословим. И как ти познай на манас? Айде, давай. Кой не знае? Пекето на Господ.
Изкупате един подарък от мене. Живи и здрави. Тебе, Боже, аз хваля с цялото си сърце. Тебе, Боже, се покланям с цялата си душа. Тебе, Боже, се покланям с цялата си душа. Тебе, Боже, ще прославя с живота си. Тебе, Боже, ще прославя от сърцето си. Айде. Пардон, Божият мир да бъде тук, в този дом. Амин. Боже да благослови правнучета да видим. Амин. Хайде да покажем. Але. Дошли в света на красотата, където има вече
Bashalas, Gila ben Slavinen, Bashamen, Gila ben Slavinen, Ederles, Gila ben Slavinen, Bashalen, Gila ben Slavinen, Ederles. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Шукар навален, саворете овасне. Соси шукар пенявен, саворете овенje. Колко е хубаво, братя, всички да сме наведено. Колко е хубаво, сестри, всички да сме наведено. Соси шукар, саворите овасне. Колко е хубаво, всички да сме наведено. Айде, айде, бравален, айде, айде, пенялен, айде, айде, бравален, айде, айде, пенялен. Te хвалис, ederles, te хвалис, ederles, te хвалис, ederles, te хвалис, ederles. Ayde, ayde, bravalen, ayde, ayde, pенялен, ayde, ayde, bravalen, ayde, ayde, pенялен. Te хвалис, ederles, te хвалис, ederles, me dades. Te хвалис, ederles, te хвалис, ederles, me dades. Amarodel, taromole uštilo. Amarodel, taromole uštilo. Тамане валио, да се сам. По интернет. Еринade, erinjom. Da kukam činava manga. Te хвалис, ederles, te хвалис, ederles, te хвалис, ederles. Ayde, ayde, bravalen, ayde, ayde, pенялен, ayde, ayde, bravalen, ayde, ayde, pенялен. Te хвалис, ederles, te хвалис, ederles, me dades. Te хвалис, ederles, te хвалис, ederles, me dades.
Починям друга и пане скоро наши копани напия спорта слобода. Ние сме като цветя и не можем без вода. Ако вода не пием, ще убегнем. Нямам други побои, освен тебе, Исусе. Нямам други побои, освен тебе, Исусе. Ще те хваля всякога. Ще te hvala всякога. Хайрато дел bija bilo, tuke mage bilo. Хайрато дел bija bilo, tuke mage bilo. Pohilo tuke saraciko, saraciko bakoro. Pohilo tuke saraciko, saraciko bakoro. Amenge bijam bilo, ando kusoro bašilo. Amenge bijam bilo, ando kusoro bašilo. Hodeo mange bakergas, tena vešina. Kangi teja, respect varina. Asunen romalen, asunen. Kodel dibus awot margo. Gasto deva, gasto deva, spasine amen. Kočende perava, turme bolina. Да сте живи и здрави. И ве? Бог да благослови от мен също. Бог от мен внуци и правнуци. Hadi ben dedi Дръжки ми. Merci. Кавичком хашиното. Те минути. Черпинето ме нещо или първо сте им каливания. Запиши ме утре, моро алапси, запиши ме утре. Далкинске очана, тайги на баб. Далкинске очана, тайги на баб.
благослови вас. Внуци да гледате в този дом. Амин. Да разслото ме надал со помисление. Гана също. Свято бе со помисление панда. Здраве, щастие. Здраве е най-важно. Това също. Бъдете благословени. Да, и вие също. Господ да ви върне стократно. Здраве, най-важното здраве. Другото. Хайде, ще минаме ли Елен Сърдин? Какво не? Сопа не ободно. Адота благословеното вечеря. Амин. Ай, лед ка парек шишче. Дик сай шишче ти сега. Пи, дик сай. Сокче иманда. Сокче да. Ова е. Любиме чия тя е. Господа и дава благословение. Да стане да ни слуша. Ано в дома ви се заведеме и Господа ви пази. Това ми е алоe лечебно. Сега, понеже боледуват, аз съм го преместил, боледува ми в момента. Един път осъм на 10 дена го поливам. Става голямо, става огромно е такова. Като стана на 3 години може да се лекуват. Лекувате? Благодаря. Господа ви благослови. Дано никога да не се разболяват. Да. Адано. Купа и с мамо. Здрави и... Е, много хубаво. Може ли да разгледаш?